Здравейте, приятели! Вие сте с Мишката и сте с третото видео в моят канал. Днес започваме още една поредица. Може би за сега това ще са трите поредици, които ще правя. Може да има и още, не знам. Но днес ще играем Soccer Champs. Отново по идея на футболите Марто. И ще играем с ЦСКА. Започваме с ето този състав, като някой ще каже къде е Марселино Карасо. Приятели, аз преди да заснема видеото получих оферта за Марселино Карасо, който струва 3 милиона, а офертата беше за 4,6 милиона. И да, като цяло тук за сега ще ползваме Босато. Другия ни резервен вратар ще е Иван Дилгеров. Сейни Санянк също мисля да го ползвам, понеже Мика Пинто е на 31 години, а Санянк е само на 21. Ще го ползваме определено. Илан Илиев мисля даже още от сега тук да го пусна. Адриано Пеня искам така. И Ломбард Делова на Лиам Купър, въпреки че Лиам Купър просто не е кефи в ЦСКА как играе. Даже и Шопов ето така ще го пусна. Просто аз ще играя с моите 11, моите любими 11. Типо Вион определено ще играе. И да, като цяло в по-сериозните мачове мога да пусна и хора като Лиам Купър, Иван Турицов, Илян Илиев, но в тези мачове нормалните ще играя с този състав. Имам си напред също така и Арен и Сека. Дясно крило на Лукило нямам, но нека да видим само. Така не става, но примерно ето Илян Илиев може ли да играе като дясно крило. И да, като цяло тези френдли мачове с Монтана, Алмерия ще ги скипвам, защото просто са приятелски, не искам приятелските ми да се играят. И така, взето тук скипваме мача с Монтана, 2-0 победа. Добре. Уау, скаршим се контузи. Тук Ломбард Делова го искат. Интересно. Имаме 4 централни защитника. И мисля да го продадем. Хайде, ще го продадем. Долу в коментарите също така пишете какви играчи искате да видите в моят отбор. Да, като цяло трябва ми вашата помощ. Тук печелим срещу Алмерия с 2-0 с голове на Тибо Вион и Петко Панайотов. Също така и Петко Панайотов доста ще бъде налаган. Скаршам се завръща за тренировки. Така, Петко Панайотов все още му е рано да го пускам. Все пак първият ни мач е с Берое. Не знам по колко дълги ще са мачовете, по колко дълго ще е видеото, но тук мисля да е една идея по-дълго и да е по 30 минутки, 35. Така направо ще се включи, когато започваме матч с Берое. Така, приятели, за състава на Берое на вратата е Артур Мота, Енцо Спинадзола, Лучано Складроне, Оливиер Сариаги и Жоан Саломони са четворката, може би, поне аз така мисля. Жоан Са, Пинеда, Карлос Пачаме, Исмаел Ферер, Уерик
Фуртадо, Леонардо Годой и Карлос Алгара са избраниците на треньора на Берое. И така направо започваме. Първа минута, първа възможност за ЦСКА. Тук съжалявам, че си пуснах за малко камерата. Това беше без да искам. Иначе мисля видеята да ги правя без камера. Но ако искате, може да пишете долу в коментарите. Тук Йоанис Питас открива резултата. Невероятно изпълнение на Йоанис Питас в първата минута и повеждане. Долу виждаме Локомотив Пловдив повежда на Спартак Варна и числото повежда на Хебър. Мачовете долу са от другите отбори. Тук възможност поредна Йоанис Питас. Дали ще може да направи резултата 2-0 Йоанис Питас и това прави 2-0 за ЦСКА. Отново Йоанис Питас отбелязва възможност тук от поредна. Лиам Купър в атака. Интересно. Йоанис Питас. Какво изпълнение! 3-0 Йоанис Питас прави голово шоу в Стара Загора. Тук Берое дали ще успеят да се върнат в матча. Интересна възможност и опасна също така. Тук го спрях и това е 3-1. Леандро Годой връща леки надежди за Берое, поне за равенство. Но не мисля, че те ще успеят да го направят. Шанс тук отново за Берое. Леандро Годой доста слаб изстрел и Густаво Бозато с първа намеса в матча. Йоанис Питас. Възможност поредна за него. Дали ще успее кипереца да отбележи 4 гола в един матч? Стреля Питас! Гол! 4-1 Йоанис Питас слага точката на спора. 4 гола за Йоанис Питас в този матч. Просто невероятен. Тук Лиам Купър с добра намеса в защита. Някак си се бута там играчът. И така, край на първия матч успяваме да победим срещу Берое. 4-1 на другите матчове. Левски правят равен с Арде Кърджали, Ломбардия Лова отзад паркирал буса и е успял. Локомотив София правят 0-0 на Лудогорец. Доста интересно. Започват зле Лудогорец и Левски. Но така, в момента ни предстои дерби. Тук мисля да пусна Петко Панайотов на Джонатан Линцет, понеже Петко Панайотов много ми харесва как играе. Не знам защо не му дадат повече шансове. А пък и нека да не забравяме, че той успя да отбележи именно срещу Левски, когато матчът завърши 2-2. Така. В момента това може би е много интересно. Във вторият матч ние се изправяме пред такъв тежък сблъсък. На врата за Левски Матвей и Матей Маркович. Пред него Цунами Кристиан Димитров, Кристиан Макун, Джават Елджемилик, Евертън Бала, Мартин Петков, Алдаир Карлос Окене, Александър Колев и Мустафа Сангаре. Излизат със всичко най-добро избраниците на Левски. Тук още в петата минута възможност за Левски. Възможност 1-0. Евертън Бала прави резултата 1-0. Възможност тук обаче Джеймс Ето с топката. Дали ще могат да направят нещо армейците? Йоанис Питас 1-1. 8 минута 1-1. Какво начало на този матч, на това дерби? Но уникално просто. Тук виждаме леко затишие. 30 минута вече 1-1. Уникално. Тук възможност даже за обръщалка. Йоанис Питас. Къде е вратара? И това е 2-1. Армейците избухват 2-1 за тях. Успяват да обърнат Левски още преди края на първата част.
възможност тук даже за 3 на 1 Петко Панайотов. Какво изпълнение! 3 на 1 Петко Панайотов праща в екстаз червената публика за пореден път. 3 на 0 за армейците. Така, приятели, 60-та минута, вече 3 на 1 за армейците. Невероятно изпълнение на Петко Панайотов. Възможност тук даже и за тотален разгром. Лиам Купър. Шанс за Йоанис Питас. Йоанис Питас 4 на 1. Невероятно изпълнение на Йоанис Питас, което смълчава без сектор и гостуващите фенове в този матч. Дали така ще завърши това дерби? Да. Хетрик на Йоанис Питас за втори пореден матч, а Петко Панайотов с един невероятен фал. Просто някак може би сложи още тогава точката на спора. Първи сме само след 2 кръга изиграни. А матч с числата. Тук определено отново ще заложа на Петко Панайотов. Да, мисля това да е съставът ни. Ще го сменям, когато изглежда малко по-изморен. А тук още в 3-та минута огромна възможност. Джеймс Ето отново към Йоанис Питас по подобие на матча с Левски. Йоанис Питас обаче отсъва гредата. 4-та минута отново възможност за армейците. Тибо Вион с топката. Вече в наказателното поле опасна възможност. Тибо Вион, гол! 4-та минута, 1 на 0 за ЦСКА. Сам си изработи гола тук. Тибо Вион и успяваме да открием на числата. Йоанис Питас тук с огромна възможност. Стреля Йоанис Питас 2 на 0. Гостуващите фенове избухват в екстаз за пореден път. Йоанис Питас отново е героят. Възможност тук обаче за ЦСКА 1948 или по-точно числата. Възможност тук уникални финтове, но Густаво Босато показва, че дори и на тези години може да пази спасяване на Густаво Босато. Густаво Босато спася армейците от това да не е резултатът 2 на 2 до сега. А Йоанис Питас с възможност поредна. Пробва изстрел Йоанис! Спасяване! И край на първата част, след 19 минути игра, вече армейците водеха с 2 на 0. Успяха някакси да запазят такъв резултата. А тук Петко Панайотов отново ще просва магичен фал. Какво изпълнение? Петко Панайотов отбеляза за 3 на 0. Във втори пореден матч Петко Панайотов вкарва един нереален гол от фал. Без изгах отново спрях. Тук Густаво Босато на висота. Страхотен Густаво. Определено Босато ни спасява. А тук поредна намеса. Възможност в 69-та минута резултатът да набъме до 4 на 0. Джейсън Лукило продължава там с финтовете. Лукило. Огромна възможност поредна за армейците. Тук той ще подаде ли към Йоанис Питас? Прави го, но с нета топка. Ботев врата изравнява на Лудогорец, но Лудогорец веднага след това отново повежда. Възможност тук вече отново за 4 на 0. Хайде, ще подадем на Джеймс Ето, той се опита късмета. Джеймс Ето, знам, че той ги умее тези далечени изстрели. Спасяване. И край. 3 на 0 за армейците и в този матч успяваме да спечелим. Невероятно наистина. Лудогорец успя да спечелят с 3 на 1, а дербито на Варна няма победител там, както и в столичното малко дерби между Славия и Локомотив София. 2 дербита, които са големи и завършват с равен резултат. Играем срещу някакви
Линфилд за Лига Европа май. И така ще ви информирам като започнем. Така, пичове, започваме в Лигата на конференциите срещу Линфилд. Първи матч, гостуване, доста добре, защото втория матч ще бъдем домакини в тази ера на българска армия, в тази версия. Мете ги моите избранници същите. Очаквам тук да бием, защото ако не бием, мисля, че това ще е провал. Възможност тук за Йоанис Питас 1-0. Като гости повеждаме на Линфилд в 4-та минута. Успяваме много сериозно да ги ударим в първите минути. И вече разиграваме топката явно отзад. За сега едно скучно по време с бърз старт. Йоанис Питас, нашата голова машина, тръгва за пореден гол. Йоанис Питас, спасяване. Край на първата част, Йоанис Питас успява да ни поведе напред към евентуална победа. Дали тук резултат ще набъбне до 2-0? Да. Йоанис Питас с невероятно второ изпълнение в този матч. И може би прави мисията невъзможна на Линфилд, ако до тук не успеят да върнат поне едно попадение. Джо Купър, интересно, ние пък имаме истинския Купър, който не се представя много добре, но успяваме да победим Линфилд като госта с 2-0. Нека да видим тук някой друг български отбор какво прави. Няма. Не, Черно море. Черно море бият Флора с 0-1 като гост. Не трябваше ли да има и още един български отбор? Не, явно тук няма. И матч с Ботев Пловдив. Тук мисля определено да дам почивка на някои от ключовите играчи. Като започнем с Станислав Шопов. Зиомюр Бютойчи ще получи също почивка. Матиас Файтон ще видим какво ще успее да направи. Илян Илиев също така. И Скачан дали така ще може да играе? Не. Добре. Ето такъв ни е състава. Само секунда. Добре. Джейсън Окил от този матч ще играе. И също така Арен Исека ще запише дебют за този сезон. Хайде и Синдиса Нянк искам да го пробвам. И да. И Иван Торицов. Искам да видя дали Иван Торицов може да направи нещо интересно, защото се колебая дали да го продадат, но за сега не мисля. Ако вие ми напишете някаква идея за десен бек и ми хареса, определено Иван Торицов няма да играе вече за ЦСК, но има време, поне до следващия епизод Иван Торицов ще остане в редиците на армейците. Тук възможност за Ботев Пловдив. Изстрел, спасяване на Густаво Босато. Атаката за Ботев Пловдив обаче продължава. Лиам Купър с ключова намеса тук. Но атаката на Ботев продължава. Най-накрая топката е изчистена. Лудогорец повежда на Берое. 2-0 за Лудогорец. Тук възможност за ЦСК. Матиас Сейни Санянг. Възможност за Сейни Санянг да отбележи и да стане герой за армейците. Да, Сейни Санянг бележи 1-0 за армейците. Възможност тук отново Сейни Санянг този път ще подава Аран Исека. Исека с изстрел, спасяване. Ханс Кристиан Бернат с много добро спасяване. Ботев Враца повежда на Черно море. На полувремето водим с гола на Сейни Санянг.
Интересно. Без особени положения второто по време, даже никакви за сега. Навлизаме в финалните 10 минути. Джейсън Окило 2-0. Джейсън Окило може би слага точката на спора. И армейците отново ще продължат с сушата си от без загуба. И така, матч с Линфилд. Така, приятели, за матч с Линфилд мисля да пусна Брайан Кордоба. Мартин Стойчев да дойде на мястото на кой? Хайде на Тибо Вион. И ето така Иван Торицов. Страхотно. Мисля и Иван Дилгеров да го тестваме този матч. Петко Панайотов ще го остава все още резервът. Искам малко още да се почине, нищо че е на Макс Пауър. Аз и Ниса Нянки искам все още да го остава, понеже ми направи добро впечатление миналия матч с неговото попадение. И да видя дали наистина той ще опровергае моите очаквания към него. Аран Исека отново ще продължи напред. Възможност сега именно за него. Аран Исека града. Започваме ударно с града в 6-та минута. Линфилд нямат нито един шанс от миналия матч и сегашния чак в 27-та минута те получават от този матч или в 117-та от общите, но без особена опасност, огромна възможност за Линфилд тук, спасяване на Иван Дилгеров. Бран Кордоба там чисти, Лаус Каршам и той успява да изчисти, а възможност тук всичко да приключи. Джонатан Линцът, огромна възможност. Линцът пробва изстрел, какво изпълнение на Джонатан Линцът, праща в екстаз червените фенове. И на полувремето ние водим с 3-0 общ резултат. На 100% вече бих казал отиваме напред. А тук възможност за Матиас Фаетон. Искам тук да вкарам така с водене. О, какво направи тук Матиас Фаетон? Просто се подигра. Без удар той успя да вкара. Много. Вече се подиграваме адски много на Линфилд. Възможност обаче за тях да направят нещо. Нищо не направиха. И това дали ще е още една победа с 2-0. Ами да. 2-0 и при общ резултат 4-0 успяваме да продължим напред. Нека да видим само Черно море. Черно море отпада. По ужасно тъп начин Черно море отпада като домакин. Загуби с 2-0. Много тъжно за българският футбол. Така тук вече се вижда умората в армейците. И ще пуснат Петко Панайотов като дясно крило на Джейсън Окило. Така. Станислав Шопов отново ще влезе в игра. И Лаус Каршам, въпреки че е изморен, трябва да започне като титуляр, а Фаетон ще го пусне. Зимир Бетъчи ще влезе, а Матиас Фаетон ще получи лека почивка. Тук виждаме Левски Лудогорец. Един много интересен матч. Ние имаме матча в септември. Не знам защо не го скипнах. Изчистване на Лиам Купър, страхотно. Възможност тук за нашите армейци. Пита с блокиран удар. Локомотив Пловдив повежда.
Станислав Шопов тук с възможност да направи нещо. Колко близко! Невероятно близко премина този удар на Станислав Шопов на нашият младок. Йоанис Питас 1-0. Асистенция на Земир Бютучи. Виждам, че нашите крила не се представят много добре, което не ми харесва. Тибовион, странно попадение. Много интересно попадение на Тибовион, което оставя въпросителни по вратарият. А тук Асен Чандъров успява да отбележи преди края на първото полувреме. Да влизаме в последните 5 минути на първото полувреме. Тук дали може отново да поведем с 2 попадения. Йоанис Питас гол! 3-1 за армейците в столичния Локомотив. Приятели, не исках да кажа на столичния Локомотив, а на стадиона на столичния Локомотив, защото те играят на стадиона на Локомотив, а тук Йоанис Питас с града. Уникален пропуск. Числата успяват да обърнат Локомотив Пловдив. Лудогорец може би ще победи комфортно на Герена. Ние успяваме дали тук ще смажем даже. Какво попадение на Станислав Шопов. Невероятно изпълнение на Шопов, което прави резултат 4-1. И така ще завърши. 2 точки преднина пред Лудогорец. Арарат, Армения. Приятели, тук мисля този матч просто да го скипна. Нека да видим какво ще стане. 2-0. 3-0 успяват да ни победат. Какво се случи? Армейците ще имат една невъзможна почти мисия да обърнат тези пичове Арарат Армения като домакини да вкарат поне 3 попадения. Какво се случи? Адски много въпросителни. Тук матч с Хевър, който на 100% трябва да го вземем. Още съм в тотален шок и ужас от това, което се случи. 3-0 ни победиха. Тук и сколкото да победим, аз няма да съм толкова очуден. 3-0 да загубим по толкова смешен начин от Арарат Армения. Това ми напомня на Сепси. Тези, които им се подиграхме, че са Пепси и ни помляха в лигата на конференциите. Просто ни помляха. 2-0 за армейците. Просто нямам коментар. Адски съм бесен аз като в менеджер в тази игра на армейците. Нямам думи, с които да го пиша това нещо. И така, край на първото полувреме 2-0 водим на Хебър. Невъзможно. Трябва да победим някакси тези с поне 3-0 или с 3 гола разлика. Майко мила. Това и да искам, няма да го очаквам в третият кръг на лигата на конференциите. Третия! Не примерно в лигата вече като сме. Като тук вече има и лигата на... В смисъл там както беше в Шампионска лига, Лига Европа, от този сезон както влезе. В Пловдивското дерби резултатът е 1-1. А Локомотив Пловдив може би взима късно победата.
Да, Локомотив Пловдив взима победата. Черно море бият Левски определено. Левски мисля, че миналия матч загубиха от Лудогорец, сега губят от Черно море. А тук, ето го и матча. Ето го и матчът, дами и господа. На врата Густаво Босато, в защита Мика Пинто, Лиам Купър, Бран Кордова и Тибо Вион. Малко по-напред ще играят Джеймс Ето, по крилата Джейсън Окил, има Джемир Бютучи, зад нападателя Станислав Шопов и Джонатан Линцет, а нападателят ни ще е Йоанис Питас. Даже мисля Лаус Каршем да започне. Въпреки че аз няма да имам българин. Няма значение. Приятели, няма значение. Излизаме с най-доброто, което разполагаме в най-важният матч. Приятели, излизаме в най-тежкото си изпитание до сега. Възможност още в четвъртата минута. Йоанис Питас с топката. Йоанис Питас! Гол! ЦСКА още в четвъртата минута успява да победе в резултата и въобще да направи 3-1. Много важно попадение на Йоанис Питас. Възможност тук обаче за Арарат Армения. Ключова намеса на Лиам Купър. Първи 30 минутки почти резултатът е 1-0 за ЦСКА. Възможност тук Густаво Босато с намеса. Възможност за ЦСКА. Тибо Вион. Тук трябва да потърси Йоанис Питас и това ще е 2-0. 2-3 общ резултат. 31 минута. Армейците оставят живи. Възможност. Лаус Каршем. Тук трябва директно да бие явно Лаус Каршем. Пропуск. Огромен пропуск. Възможност за Арарат. Топката е изчистена от Йоанис Питас. Джеймс Ето трябва да изчисти още повече, да. Това и прави. На полувремето водим с 2-0 с 2 гола на Йоанис Питас, въпреки че все още губим в общия резултат. Възможност тук. Огромна при това пропуск. Армейците получават късмет и то огромен. Възможност тук. Лиам Купър вече в предни позиции. Нищо, той трябва да е най-отзад. Йоанис Питас! Гредата спасява Арарат. Възможност отново. Джейсън Окило. Гол! 3-0. Армейците правят невъзможното. Имат 20 минути, за да направят и пълен обрат. Какво се случва на стадион Българска армия? Ще гледаме продължения. Какъв матч? Само матч. Спираш дъха. Възможност. 107 минута. Зиомир Бютучи. Длъжен е да отбележи Бютучи. Гол. Армейците възкръсват и правят резултата 4-0. 4-0 за армейците. И армейците печелят. Невероятен обрат. Просто матч спиращ дъх. 2 гола на Йоанис Питас. Първия в 5-та минута. След това в 31-та минута успя да направи резултатът 2-0. След това Джейсън Окило изравни общия резултат. И в 107-та минута Зиомир Бютучи ни остави без ума и дума. Невероятен матч, спиращ дъха на няколко пъти. Ще играем с някакви Фредрикстад. Нека да не ги подценяваме. Първо, преди това обаче имаме матч с Арда Кърджали.
Така, приятели, тук мисля да излезем с един доста резервен състав. Петко Панайотов много ще получи шанс за игра. Така, Адриано Лапеня ще започне. Матиас Файтон също. И Иван Торицов, ето така ще се опитам да играе. Знам, че това не му е удобна позиция, но трябва просто да направим всичко по силите си отбора, да не ни е изморен за отново много важен матч. Определено след този матч спираш дъха. Няма как да сме толкова ентусиазирани, толкова мотивирани. Имам чувство, че са играчите, че нямам думи. Уникален матч. Тук Арани Сека отбелязва. Невероятно, след като на матча с Хебър аз бях в потрес от това какво се случи срещу Арарат, да загубиш с 3-0 и ти да оставиш шансовете си до нулата, под нулата, но ти да успееш и да се дигнеш на крака. Това е един уникален матч, заради който трябва да оставите по един лайк. Уникален. Иван Торицов тук стреля гол. Не знам, ни предстои още два мача от Лигата на конференцията, които ще заснем в този видеоклип и може би ще приключим от този видеоклип. Определено за сега Съкър Чемс ми е любимата поредица от тези три за сега видеа, в които сме правили тези три видеа, три поредици и така нататък. Арани Сека отново града, но все тая важното е, че печелим. Много 2 точки преднина. Тук за купата. Да, не мога да ги видя. Тук ето го и матчът на мачовете. Не е толкова важен колко. Важен е, но адски много. Ако не беше миналия матч с Арарат, нямаше да стигнем до тук. Определено. Ето така. И така, на врата Густаво Босатов в защита, Мика Пинто, Лиам Купър и Бран Кордова и Тибо Вион. Пред тях отново Джеймс Ето, неуморният. Просто не знам как е само 70 оверал. Така по крилата Замир Битъчи и Джейсон Окил. Зад нападателя Джонатан Линдс, Лаус Каршем, а напред Йоанис Питас. Мисля вместо Лаус Каршем да играе Илиян Илиев. Просто много повече за го заслужава според мен Илиян Илиев. Така, приятели, давам много възможност да скипна матча, но няма да го направя. Обаче за трети път изкарваме огромен късмет, че първия матч сме гости. Възможност за Фредрик Рад. Няма да ви произнасям името. Адски ми е трудно. Възможност обаче отново доминират ми, което е много странно. Да, домакини са, обаче ние трябва да се съпроставим. Възможност тук Тибо Вион. Търси там Йоанис Питас. Дойде тук да открие резултата и това прави. Йоанис Питас открива резултата като гост. Арменците успяват да поведат. Невероятно. Възможност тук отново. Илиян Илиев. С пас към Йоанис Питас. Гредата. Ах, тази греда. Толкова много ни мрази, че даже вече не мога просто да кажа
толкова много оцелени гради. Възможност тук обаче за Бютучи гол! Много комфортна преднина за армейците, 2-0. Ако домакините не успеят да върнат поне едно попадение този матч, то армейците ще направят една огромна крачка напред. Йоанис Питас, гредата отново. Нямам думи просто, с които да опиша нашия късмет. Джеймс Ето обаче гони ни вратарят. 3-0. 3-0. Джеймс Ето може би слага точката на спора в този матч поне. Нека да не забравяме какво се случи с Арарат и ЦСКА. Не дай си Боже това да не се случи, но изглеждаме толкова стабилни, а тук резултатът е намален. Много важно попадение. Тук ако обаче направят резултата 2-3, това много ще боли. Адски много боли това нещо. Преди 80-та, в началото на 80-та минута да водиш с 3-0 и да си тръгнеш с 2-3. Това е просто немислимо. Матч с Славия. Сега ще ви покажа стартовия състав. Така, приятели, стартовия състав за този матч ще е така. Ето така точно. Да. Почти целият състав е сменен. На врата отново Густаво Босато. Пред него са Янко Пеня, Кордоба и Торицов. Шопов ще игра като дефанзивен калф по крилата. Файтони Лукил, зад нападателя Панайотов изкаршим и напред Арен, Лея и Сека. Така, приятели, започваме матча с Славия София. Този матч определено срещу лигата на конференциите въобще не трябва да ги подценяваме. 2-3 е резултатът. Да, домакини сме, а тук Карл Фабиен открива резултата. Немислимо начало за армейците. Уникално слаби. Най-накрая армейците с възможност. Матиас Фаетон. Навлиза Фаетон. Продължава. Фаетон стреля между двама, се опита, но не успява. При никакъв случай не трябва тук да губим точки срещу Славия. Абсолютно тук не трябва да губим точки. Понеже Лудогорец ще си вземат мача срещу Септември. И ако ние тук загубим, те ще станат първи. Трябва да ни даде възможност. Трябва, но губим. Ужасно скучен матч. Армейците загубиха и са зад Лудогорец. Така, приятели, време е за последният матч от този видеоклип. Отново по-различен състав, разбира се. Йоанис Питас, нормалният титулярен състав. Нямам време да го казвам. Добре, ще го кажа. Босато, Мика Пинто, Лиам Купър, Бран Кордоба и Вион, Джеймс Ето, Бютучи Лукил, Илан Илиев, Линцет и Йоанис Питас. Излизаме с всичко най-добро срещу Фредрик Стат. Не знам от коя държава са тези този отбор. Пишете в коментарите, ако знаете. А тук огромна възможност. Тук Мика Пинто в 18-та минута. Номер 18 трябва да направи нещо. Мика Пинто с огромни глупости.
огромни глупости на Мика Пинто, които да се надяваме да не ни косват нещо повече. Възможност тук. Джейсън Окил. Джонатан Линцет! 1-0! 1-0! Армейците откриват. И преди края на полувремето армейците водят с 4-2. О, не тук много опасно. Спасяване на Лиан Купър. Това беше или Густаво, не знам. Тук Бран Кордоба се опитва със сетни сили да направи нещо уникални шпагати. Армейците оцеляват. Джеймс Ето! Какво изпълнение! Армейците може би продължават напред. При оставащи 30 минути армейците водят с 5-2. Невероятно изпълнение на Джеймс Ето! И армейците ще продължат напред. Невероятен край на този видеоклип. Дали даже тук ще успеем да направим резултата 6-2 при общия. Окил топката като късмет остава в него. Йоанис Питас! Гредата за пореден път ги спасява, но тук Йоанис Питас ще сложи точката на спора. Тя беше сложена отдавна, но ние успяхме 6-2 общ резултат. И успяваме да продължим напред. Ето ги и по перфектен начин ще завърши матч с Харт, Фиорентина, Егнатия, Рожение, Хайдук Сплит, Рапид Виене и Пафос. Единствените, които не ги знам, са Егнатия... Да. В първия матч сме гости на Фиорентина, сме домакини, много важно. А следващия матч какво ни предстои? Матч с Крумовград, матч с Локо Пловдив, с Лудогорец, с Харц, с Черно море, с Локомотив София и може би ще завършим или матч с Фиорентина, или там с Спартак Варна някъде, но може би за черешката на тортата ще завършим с Фиорентина. Но тук май матч за купата. Не знам. Ще видим в следващото видео какво ще става за сега от мишката и тази уникална поредица, поне според мен за сега. Чао! Преди това искам само да ви кажа да се абонирате за канала, да опарите лайк бутона, ако ви е харесал това видео. Да напишете коментар какви трансфери да правя, понеже тук с десния бек Иван Торицов не знам какво да го правя. Мартин Стойчев. Напишете ми долу в коментарите дали я продавам Иван Торицов и да остана с Мартин Стойчев и Тибо Вион. Напишете ми какво мислите като цяло за отбора, какви промени трябва да направя, какви играчи трябва да продам, какви трябва да взема и така като цяло, приятели, за сега от мишката. Това беше от днес късното видео от мен. Чао!